Здравейте, днес съм сам и ще се поговорим относно инвестиции, относно акции. Сам съм, тъй като имаш един въпрос, който беше отправен лично към мен, а именно коя е акцията, в която съм инвестирал най-много средства и акцията, от която съм направил всъщност най-много приход. Тоест, днес ще си говорим за стоковата борса и ще изподеля моята най-голяма позиция в моето портфолио. Като преди да започна, искам да кажа, че а, тук няма да давам финансови съвети, аз не съм брокер, не съм финансов консултант, не разбирам нищо от акции. Аз съм просто обикновен човек, който си инвестира. Така че не взимайте моята дума за някакъв закон. Просто хората се интересуват от това какво аз съм направил на пазара, в кои акции аз съм инвестирал и това е. А вие, когато инвестирате, трябва да правите ваш самостоятелен ресърч, за това, т.е. проучване за това, в кои компании вие искате да инвестирате. Като един съвет в случая. Инвестирайте само в компании, в които вие самите вярвате, че ще бъдат успешни след 1, 2, 5, 10, 20 години и така. Нататък. В случая, аз съм инвестирал в, инвестира в една компания, която вярвам, че ще бъде успешна години наред. Сега, числата. Благодаря на тази акция, на тази инвестиция, до момента аз съм направил близо 7000 лева. Без да работя всъщност. А, просто се е искал от мен да кликна около 5-6 пъти в апликацията, да купя акции. И ако трябва да точен, всъщност сумата е 6940 лева и 35 стотинки. Толкова съм направил от тази компания. Като Коя е компанията? Сега сигурно всички ще, ще ме псуват долу в коментарите, ще кажат, айде човек, кажи ми компанията. Но преди да продължа, искам да ви напомня да ударите един лайк на този клип и да се абонирате за канала с камбанката, за да може да не изпускате тези интересни видеа, които правим. Сега ще ви покажа, само да пусна и скрин рекорд на телефона си. Компанията е Tesla. Да, Тесла. Доста се говори за тази компания. предполагам, не живеете в пещера или под камък и знаете какво правят Тесла. Знаете за Илон Мъск и това е компания за електрически автомобили. Същност, Тесла е много повече това, което знаят хората. Но всъщност, Тесла е компания, която има страшно много иновации. И според мен лично тази компания Тесла не е просто компания за електрически автомобили. Тази компания според мен в бъдеще, реално тя вече го прави. Тя в момента определя бъдещето. Тъй като на много иновации от към батерии, доста се говореше последните месеци за Battery Day, автономно шофиране и така нататък. И също така аз не познавам човек, който да е карал Тесла и да не е казал това е Next Level кола просто няма, само с за канала в няма просто аналог тази, тази, този експириенс, този опит да караш наистина Тесла. Като много други компании в момента започват да а, строят, а, така да влизат в този бранш с електрически автомобили, а, като гледам такива ревюта на, на коли, примерно на Порше, мисля, че беше Тайкана, ако не се лъжа, няма значение. И хората, които а, Праца съпоставка между Пороше и Тесла. Казват Тесла е просто Next Level. Така че мисля, в бъдеще Тесла има много малка вероятност някоя компания да може да се мери с електрически автомобили, да се мери с Тесла. Затова аз вярвам в тази компания и съм инвестирал в тази компания. Като в един от предишните клипове. Аз отново говорих за Тесла, говорих и за Нил и така нататък. И в коментарите един човек беше казал нещо от сорта, нали? че Тесла е много спекулативна а, акция в момента и не трябва да се купува и е много висока за това, което дава като... Тоест, overvalued, overpriced и така нататък. И това го слушам за Тесла, откакто съм влязал в Тесла. Същност това го чувам за Тесла още преди да знам какво е стоков пазар. И това се говори години-годи наред, и всички чакат Тесла да падне а, и да кажат, казах ли ти. И докато тези хора в коментарите пишат а, нали, ще видиш, ще видиш много спекулативна акция, така нататък, докато те пишат просто коментарите и надействат, аз вече съм 7000 лева нагоре. За, може би, около 4 месеца. Не съм сигурен точно, кога съм купил първата си акция, също сега мога да, да проверя. Първи, първата акция на Тесла съм купил на 20. И 3 април като всъщност съм спуснал скринракода сега пускам така. Ам... Опа ще да купя Тесла в момента. <laughs> така първата акция на Тесла съм си я купил на 23 април като тогава съм вкарал просто едни 300 301 долара просто да вляза да почувствам какво е това да имаш а, част от този бизнес тъй като като купувате акции вие купувате част от бизнеса. Вие реално ставате едва ли не собственици на Тесла. И все едно Илон Мъск е ваш бизнес партньор. И знайки какво прави Илон, Илон, Мъск, аз съм такъв, абе, това пич умен, искам да съм негов бизнес партньор. Така че аз и партнирам в момента с Илон Мъск с едни 300 долара инвестиция. Та тогава купих за първи път Тесла, тогава една акция е била 716 долара. И всички казваха тогава, това е прекалено скъпо за Тесла, надува се балон, не си купувайте Тесла, ще видите, ще изгубите и така нататък. Аз въпреки това купих на 716 долара. Малко по-късно, всъщност на следващият ден, акцията пада на 704 долара. И си казвам, окей, ще купя пак. Купих отново и тук съм купил близо. Същност аз не съм купувал по цели акции, аз купувам fractional shares, т.е. купувам части от акцията и съм инвестирал още 400 и малко долара в Тесла. И така, всъщност аз постепенно, след това на 1 май акцията пада на 690 долара, аз пак си взимам. Тоест, .е. когато човек, това, което искам да ви кажа, когато човек вярва в компанията, че тази компания в бъдеще, след примерно 2, 5, 10, 20 години, ще просперира, няма значение, че тя е паднала от 716 долара на 690. Аз не се стряскам и си казвам, М -м -м, паднала е, окей, okay. що е паднала и аз вярвам в тази компания, ще си купя още. Реално това, че е паднала, мен ме радва, тъй като аз мога да изградя една по-силна позиция в тази компания, в която аз вярвам, че ще просперира в бъдеще. И какво се случва след това? На 1 май купувам за 690, тогава цената на една акция, купувам 120 долара. Доста малко и Тесла скача на 987 долара на 11 юни. И тук ме удря фомото, което е Fear of Missing Out. И купувам още 250 долара от Тесла. На 26 юни пада малко, На 29 юни също пада надолу малко и аз купувам още по 200 долара и на двете дати. И Тесла скача, мисля, че скочи преди сплита на около 2000 долара за една акция. Преди да се раздели, тъй като в момента Тесла вече раздели своите акции. Бяха скочили на около 2000 долара и направиха сплит на, на 4. Мисля, не, на 5 направих всъщност сплита. Не съм много сигурен в момента ще ви излъжа, но мисля, че беше на, на 5 разлиха. Тоест, 2000 акция, дърса на 5 и реално вие всъщност умножавате своите акции. Тоест, една акция вече е да речем 400 долара, а не 2000. Така, Та, прави си сплита и аз започвам отново да градя позиция нагоре. Отново да купувам, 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 купувам. И всъщност ще ви покажа, тъй като записвам екрана в момента. Ще ви покажа цялата графика за една година назад, за да видите тези плюсчета, които в момента виждате на екрана си. Тези плюсчета са случаите, в които аз съм купувал. И ако обърнете внимание, да, има случаи, в които аз купувам на високо и тя пада много-много ниско. И следно съм се прецакал. Но тогавашното високо в момента е ниско. Така че съветът ми към хората, които искат да инвестират е... Да си направят сами проучването и да не слушат кой какво казва. Защото аз в момента казвам, че е много добра компания, например, а други казват, че е много лоша компания. Важно е вие какво мислите за тази компания. Ако вие вярвате в тази компания, инвестирайте и не слушайте никой какво ви казва. Ако не вярвате в тази компания, то тогава не слушайте пък мене, човек, който вярва в нея, и не инвестирайте в нея. Това е съветът ми към вас. Но фактът е, че аз, абстрахирайки се, се от тези негативни коментари за Тесла, вече съм 7000 лева нагоре от 23 април, мисля, че казах. Та, да, за няколко месеца, без нито един работен ден всъщност за тези средства. Сега някой ще каже, да, обаче ти не си ги изтегли от тези средства, те все още, още, още са там и тази акция може да падне надолу, т.е. да изгубиш тези средства. Сега някой ще каже, да обаче стан тези пари, те все още не са твои, те не са в твоя джоб. Ти виждаш просто едни 7000 лева на екрана си, обаче може да ги изгубиш, може акцията да падне надолу. Но всъщност мога пък и да спечеля още. И наистина факт е, тези пари все още не съм ги изтеглил. Мога да го направя още сега всъщност. Просто цъкам на Тесла, цъкам сел, продавам ги и са в моя джоб. Но няма да го направя, тъй като пак казвам, аз вярвам в компанията. Така че да, има риск всъщност тези средства да ги изгубя и а, да не в крайна сметка да не постъпят в моят джоб. Обаче има немалък риск и хората, които държат в парите си в банка, също да ги изгубят. Особено ако а, тези, тези средства са над един таван, който е застрахован. Мисля, че този таван беше около 100 000, зависи сигурно от банката, от закона и така нататък. Но ще дам пример с КТБ. А, вие докато не изтегнете тези пари, от банковата си сметка, вие също виждате просто едни числа на екрана си. И а, в случая, примерно, КТБ фалира и много хора не успяха да си вземат парите. Говоря за тези, които имаха над, над 100 000 а, в банката. Доколкото знам, имаше хора с примерно 40-50 000, тези, те успяха да си вземат парите, но с а, доста чакане. Uh, може би са им трябвали тези средства и това е много стрес. Uh, може да са трябвали за нещо спешно и те няма достъп до тях. Така че парите ви в банката също не са нещо супер неприкосновено uh, и може да ги стегнете във всеки един момент. Така че има риск, ако са в банка, има риск, ако са ви под матрака. Uh, примерно може някой да влезе да ви обере. Аз познавам немалко такива случаи на хора, които просто хора в възлом, ограват им парите. И до там. Така че винаги има риск да изгубите парите си. И ако постоянно живеете в някакъв такъв страх, а, еми то да не се раждаме, тъй като може да умрем. Нали? И всъщност със да сигурност ще умрем. Така че аз предпочитам всъщност да действам, а, лека по лека, да си билдвам, т.е. да си изградя едно портфолио а, и а, рано или късно или да изгубя, или пък да спечеля. Но в случая, ако инвестирате умно в компания, в които вярвате, пак казвам, рискът е много по-малък. Преди да продължа, искам да ви напомня да ударите един голям лайк на този клип и да се абонирате за канала с камбанката, разбира се, за да може да не изпускате такива интересни видеа в бъдеще. А, така, сега, а, защо Тесла е най-голямата ми а, акция всъщност в моето портфолио? Ами защото аз съм на 209% в момента нагоре. Като аз ще ви покажа всъщност някъде тук на екраните да може да видите, че това е реалност, не си ги измислям тези числа. 209% Процента нагоре в моята инвестиция. Като а, това се равнява на 4002 долара в Revolut. Като ако направите сметката си, кажете, бе чакай, това не е близо 7000, тук нещо стана лъже. Истината е, че съм си а, пръснал риска и а, освен да инвестирам през Revolut, аз инвестирах и през Interactive Brokers. И всъщност там започнах съвсем наскоро и не знам какво се случи, но Тесла се оказа изведнъж най-голямата ми а, акция и в Interactive Brokers, макар че започнах доста по-късно в Тесла. И в Interactive Brokers а, вече ми е 46% нагоре Тесла, което отново прави най-голям най дял от моето. А, не най-голям дял, но най-голям процент. Възвращаемост в моето портфолио, като в Interactive Broker не най ми най-голям дела там, като преди да инвестирам толкова много в Tesla всъщност, аз инвестирах в Shopify. Като в Shopify, преди тесла да бъде най-голямата ми възвръщаемост, преди това беше Shopify. И там скочих. Мисля, че скочих с около 80%, не съм сигурен. Ще проверя в последствие, ако ви е опитно и ще ви дам точните числа, но Shopify купувах на. 500... Не, сега направо ще ви кажа всъщност на колко съм купувал. В Shopify съм купувал акции на 566 долара, на 620, на 656, на 597, на 615 и така нататък. Тоест .е. постепенно, постепенно аз съм купувал акции в Shopify. И те стигнаха до 1140 долара. Мисля, че беше най-висок. Всъщност сега мога да го проверя колко високо са стигнали. И, Продадох и сега ще ви обясня защо продадох. Точно, за, за, точно поради тази причина, поради която ви говоря до сега. Аз не вярвам толкова силно всъщност в Shopify. Да, Shopify се скочи на 1134 долара. Продадох Shopify и оттам съм изкарал, не съм сигурен колко, ще проверя пак, но беше около 2000 долара. Нещо такова печалба. т.е. аз съм направил печалба от Shopify, тъй като вече съм си я взел и ги набих в Тесла. Така че реално прехвърлих от Shopify, а реално съм инвестирал дори средства, които всъщност не са мои, така да кажа. Аз съм ги изкарал от Shopify на печалба и съм ги инвестирал, инвестирал в Тесла. Това го започнах съвсем наскоро, откакто се случи това с Рони Роната, с локдауна и честно казано съм много щастлив, че започнах, защото може би никой нямаше да ако не се беше случило това с този локдаун и да започна да мисля в тази насока. Ако бях започнал много по-рано, сега ще ще да е много по-добре положението за мен, особено ако бях започнал с Тесла преди години. Но то винаги така може човек да съжалява, че не е започнал рано, затова, ако нали, мога да се позволя да, да, да ви дам втори съвет, то е да започнете да инвестирате и да мислите за бъдещето си сега, още от днес. Така че, както виждате, съм на доста голям. Plus. Та това беше видеото за днес на тема инвестиции, всъщност това е първото видео на тема инвестиции в този канал и в бъдеще ако искате да има още такива видеа в които споделям моето портфолио и моите по-големи позиции, долу в коментарите може да напишете какво още искате да видите на тази тематика. Пак казвам не съм експерт, но просто поделям моят, моето мнение, моят опит и не взимайте нищо от това, което казвам за чиста монета, просто си направете вашите собствени проучвания на тази тема. И сега оставам ви с някои от тези клипове ето тук и разбира се лайк на видеото и се абонирайте.